Здравейте хора, Здравей, хора! аз съм ZBG и днес, ако не сте забелязали, ще копаем кол! Ще беднеем към Айран. Да, защото сме много зле от Канайрана и както знаете, последните клипове само се легавам с скетчове и мечове. И Също, може ли точно? имам само 62, не знам как да фърля половина. Свела ми служи. Абе, ще фърля кол, бе. Да, пак. Ще фърля кол. Нямам пръчки. Окей, сега чакай малко да си изкопая. Чакай малко да си изкопая. И да, ако се чуете, че има много кол, това е просто от сега, ако виждате. Просто не си мислете, че нещо читвам. Да, не бяга, аз вече имам. Подготвихме се. Или по-скоро аз се подготвих с крафтинг тейбъл, но ще му давам каквото му е нужно. Така че, защото съм му приятел. И скоро ще ми се чупи циката само от кол. Да, аз имам. Обаче... Нямам пръчки. Чупих този. Трябваше да има уния втор, къде го взех. Трябваше да взема уния този, къде го взех. Той е един. О, тук е мачи. О, боже. Това си точно над мене. Здрасти. Здрасти, бедняк. Какъв бедняк, имам стаки нещо. Аз имам 40. Само 40. Аз имам стаки 12. Идвам! Чакай. Къде си? Къде съм аз? Не къде си ти, къде съм аз? Сега виждам те. Айде. Чакай, ти имам багяса. Добре бе, аз съм тръгнал. Ой! Стефане. Ой, знам, че псувам. Да, знам. Това значи лошо нещо. Бах. Как ма шиба. Но къде бе? Тръгна. Излязох от мината. Ой, бах. Виждаш ма? Не те виждам. Сляп съм. Като снапча. Тук има кол за тебе. Кол за мене, кол за тебе, аре иде. Колкото бе? 2 и едната е на чупене. Добре, че няма гравел. Готово. Има дърт над главата ти. Само ти моя има всъщност. Не, имаше гравел. Сериозно. Аре, пак. Само това ли беше от тая пещера? Не, тук има още. Кол, айран. Къде ще намерим айран? По-голям кейв. Просто колко голям? 50 метра. В В момента сме доста далеко. Къщи колко доста, всъщност не на по-една отдалеко. Намерих още една. Част малка пещеричка. Добро утро, няма никой да ме чака. Аз спокойно тук съм. Аз съм тук или къде не съм? Бах, намерих изход. Както виждате, уважаеми драги зрители. Или както по-скоро не виждате. Както видяхте по-рано, как излязох. Да, аз да гледам. Добре, Лемон. Аз мисля да се прибираме, защото тук доста кол намерихме, който ще ни е полезен. Лемон, къде си бе? Тръгнах към планината. Тръгнах към планината. Гледам. А сега на къде е вкъщи? Няма да ти кажа, защото не си спомням. Сериозно? Хората, изгубихме се. Намерих още един кейв. Ей! Който разбира се, трябва да сме експлоднали, не е така. Сега, то ако не сме... Сега, здравей. Ехе. Няма къде бъде. Да, хвърлям блок. Да, но... Кой има? Мога вече да се кача, няма нужда повече. Къде е вкъщи? Тук е спорно. Да бе. Коко! На къде? Сетих се на къде е вкъщи. Аз се прибирам. Ако не бях намерил още един кейв, намерих още един кейв. Крава, искам крава. Тут крава не искам да бам! Кейв с още кол. С вода и долу мисля, че има лава, което малко ме притеснява. Аз намерих лемон кебич на ръката ми. Под ръката ми. Така, вкъщи не е на тук, обаче тук имаше кейф и дойдох да го гледам. Тук мога да изкопам още малко кол. Ох, колко много кол има. Просто много кол събрах. Много.
Там не е вкъщи. Ами, Аз дойдох тук да видя кой има. аз къде видя, човек, Добре, само ти гледаш, километра напред. добре, Пак аз човек. забавя с шибания кол. Ти в момента кола ли взимаш? Не, Ами, аз се бавя обикновено, се бавя. да, се бавиш, ти сам ли се бавиш? Да, там не се бавя. Чистото на кола. Тей. Сега вкъщи беше насам. По-скоро насам. Виж ли? Не. Който е проблем, защото иначе няма да намериш вкъщи. Няма го намеря, няма се побирам. Абе, тръгваш към планината, човек. Тръгваш към тая планина, минаваш и долу трябва да е вкъщи. Трябва да е. Казвам, че ще е. И така ще е. И да, долу е. Минаваш планината и слизаш надолу и ето е го вкъщи. Добре, стигнах до вкъщи, виждаш ли ма не? Добре, айде, чао. Ей! Майко, в момента трябва да ми дръпне демидж, значи всяка е... Много е гадно, защото бъгва и в някой неудобен момент ще ми дръпне демидж. Примерно като съм при някоя лава, или съм близко и бам. Тя съм вкъщи. Той пък аз съм в къщи. Тоест, Ами ако ме виждаш, къде си? вкъщи. Вкъщи. Къде ходи? Чакай, бе. И да, е. Минава към планината ли вървиш? Не, трябва ще умирам. Абе, не, бе. Балон. Не, бе, човек. Абе. Значи и ти като направиш просто... Че, какво да правя, бе? Оставам към някакви спорни шибани тирове. Издят там. Скелетън хорс. Няма спални такова, че... Къде си? Виждам та. Ема. Да, той виждам и аз. Слизаме и там надолу и е го вкъщи. Какво толкова? Останах без стулове. Ага. Без това. Бе! Как ще да падна от тука? Аз ли как можех да умра, ако имах броня? Аз имам броня. Аз скоро май се изчупила. Не, добре си. Аз се приверя. Ай, спим. Айде. Знам, че легнете и спил. Някой ми рови от честа, някой си инвизибъл. Виж, отворени. Бъгна. Не, някой ми рови от честа, някакъв инвизибъл. Ко вземаш, ей? Не съм аз. Его! Стреляй, крипър! Да. Ипа. Има 19 кола в тая печка и стак кола в моята печка. Дай. И да, стак. Така. Да, костана е. What? Тук нещо багяса яко. Показа някакви странни работи. Ти. Аз имам бомбе. Аз имам боне. Ние станахме ли? Ние станахме ли? Да. През нощта и да. Че голяма работа. Но се Голяма работа, добре, като съм голямата работа. Но се досваш за малки работи, човек. Да, и че доса. Дето нямаш стулове на оня мапа. Да направиш, че се досваш. Айде да я пиви парко. Да прибил. Ако и да на парко. Само първо да прочетем табелите. Знаеш ко? Ще направим PvP паркур и на табелата ще пише без PvP. Не има такъв мап, бе. Да лъжа. Абе, знам бе, човек, да не съм тъп. 16. Скелетън ход. Добро. Сега да го видя. Да, сега, защото аз тук ще го срещнах.
Бе, аз ти казах. Ами седно съм го видял отрано и пак ме питаш. Гадно ми. Добре, ама кажи ми, че ти е гадно, не ми викай. Сякаш ето с бъде капа. Ще го покажа. Ела тук при мен. Опитвам се. Опитвам се. И да. Може го на грешното място. Дърво. Ще събера дървета по пътя. Беше от към дърво, от към айран, от към... Оле, човек! И да. Аз те виждам. Грешката ми. Да. Но обратно. Да, без знаме. Гръб се обърне. Къде е скелетен хорас? За него ли искаш да бъде? Не, за тук. Къде съм стъпал? Аз искам да отида на скелетен хорас да купя. Защото ще ми трябват кокали. Ако срещнем някъде куче. Аз имам един. Кокъл? Да. Аз имам 6, моя чест. Браво, твоя чест. Моя чест. Имам 6 кокъла. Твоя чест. Creeper blow up. А къде е скелетен хорас? По-нататък. Не на там! Където съм аз, само от другата страна. Може и заминал, да, ама... Не, той беше... Да, ето го. Ще купя. Сега ще гледате ожесточена битка с скелета. Какво? Ох, шумно. Това кокъл. Ай, качета горе на планината. Шумно беше. Изпорнат. Да, що? Божичко, всичко в този свят трябва да е експортнато. Още един. Ела тук. То това нищо ни даде. А както коня не всеки път дава кожата и скелетен хорса ни дава всеки път кокали. Прасета. О, човек, аз няма да. И да. Добре, идвай. Касино, не пъче. Зрители, може да спрем видеото. Да, спирам. Това е така. Здравейте хора, върнахме се, съжалявам, малко се забавих, но клипа ще се види толкова малко. Но аз се забавих. Да, отидохме да търсим кожа, защото аз искам броня, двамата искаме броня, на него ще му направя батуши, защото имам вече 4, мога на мене, защото моите почти ми се чупят. Почти казвам. Даже всъщност май скоро ще се щупят. Ние до есеса бихме яко. Ма като казвам яко, на яко. Бой след бой. И почти ми се щупиха батушите, което е проблем и то голям. За мен, не знам за него. Защото на него ще му направя батуши отделно. Ти къде си? Дома. Окей, аз тук търся крави, още да ти направя още. Или пък търся крави. Не търся. Що ми се крава кукушка. А сега на къде вкъщи? Питай ме. Сетих се. Тук намерих някакъв кейв, който е неексплорнат, бейбе. И хора, това ще бъде за този клип. Дано да ви е харесал. С малко закъснение напускането на клипа. Но, дано да ви е харесал. Това беше от мен, ZBG, както и от моят приятел Стефан Кинг. И бай. Той е малко за вид.